OnePlus заменя емблематичния си плъзгач за известявания Alert Slider с нов персонализируем бутон Plus Key в предстоящия OnePlus 13S, който ще дебютира с новата функция AI Plus Mind. Тази функция позволява на потребителите да записват и търсят съдържание, показано на екрана. Тази актуализация е част от по-широк фокус върху изкуствения интелект за устройствата на компанията, който включва инструменти като AI Voice Scribe за обобщаване на разговори, AI Translation за многомодално езиково взаимодействие и AI Best Face 2.0 за корекция на снимки. Engadget съобщава, че AI Plus Mind записва релевантно съдържание в MindSpace, където потребителите могат да преглеждат различна запазена информация. След това те могат да търсят желаните детайли, използвайки естествени езикови заявки. Plus Key и AI Plus Mind ще дебютират с OnePlus 13S в Азия. AI Plus Mind ще бъде добавена към останалите устройства от серията OnePlus 13 чрез бъдеща софтуерна актуализация, докато всички бъдещи телефони OnePlus ще разполагат с новия физически бутон.